1367 ученици ще прекрачат прага на средно училище Сава Доброплодни през тази учебна година. Ръководството ще посрещне децата в нови стаи и реновирано дворно пространство. Това, което направихме в сградата, е продължение на нашата стратегия и политика да подобряваме материалната база и вече освен трети, втори и първи етаж е, така да се каже, нов, с нови врати. Мисля, имат европейски вид и отново сме поставили антибактериален под. Стойността на ремонтните дейности е около 52 000 лева изцяло от бюджета на училището. Дворното пространство също е облагородено с помощта на 5 000 лева по проект за чиста околна среда. Ръководството и помощния персонал почистиха и освежиха двора на образователната институция дни преди първият учебен ден. Трябва да добавя нещо, което интересува жителите на улица Добружа, там където е нашата всъщност целодневна организация за малките ученици. От септември месец ние ще освободим този блок и изцяло целодневната организация на учебния ден ще се осъществява в училището. Кметът на общината Любомир Христов, който инспектира готовността на училищата за първият учебен ден, остана възхитен от видяното и прекани директорите на другите учебни заведения да последват добрия пример. Хубаво е, прекрасно е и аз смятам, че децата по този начин се учат да ценят хубавото и да съхраняват хубавото и да пазят. И това е най-важно. Да ги научим да пазят изграденото от другите и да надграждаме, а не да рушиме, както става в много случаи. Кметът Христов добави, че до две седмици ще бъде ремонтиран тротуарът от източната страна на сградата и входът на оградата, откъдето минават и много майки с колички.